Здравейте! Правя едно кратко видео как се монтират 10-инчовите медии на Passat 6. Първото основно нещо, което трябва да направите, е да прекарате USB-тата в жабката ето откъде. Тук има ни отвори с дълга тел, стоманена. Бръквате и за тук. Ето тук излиза. Дърпате телта насам и хващате USB-та крайчето им за другия край на телта с малко тиксо и ги изтегляте тук да дойдат. Това е преходният кабел за антената. Слага се, в случая тя е една букса, някой път са две букси на бялата. Това е преходният кабел, който е нужен за медията. Той вече съм го щракнал тук. Камбуса съм монтирал. Ето го кабела. Това влиза в медията. Това черното го оставяте винаги откачено. Защото ако не го оставите, медията ще работи постоянно и ще падне акумулатора. Затова това остава откачено. Тези чопове двата се намалят. Ето колко се намалят. До дебелата им част. Защото медията иначе не може да легне. Ще опира. Също се намаля на медията на B6. Ето това. Вижте ли как съм го намалил? За да може, тук понеже няма дупка. Тук на B7, където с другия климатроник има изрязано и влиза навътре копчето за аварийните е тук. В случая на B6 тук се изрязва. Значи монтажа на всички останали неща е еднакъв с B7. После се вземат ето тези пластинки от рамката. 4 са. И ги местите на медията. Има ги в същите места. Ето ги. Тук, тук, тук и тук. Преместват са пластинките. И после штрака медията. След малко ще ви покажа вече, като е готова за щракване, кое къде е включено. Това е медията закачена вече. Това е правилният монтаж на включване на кабеля. Ето ги USB-тата, двете по средата. Това е за задна камера в този край. Трябва винаги да я монтирам, защото това са двете антени за wireless и за Bluetooth. Нищо, даже и да нямате камера. Тук се закача на камбуса за хранването. Ето го. Това е от камбус модула. Да не го пропуснете, защото няма да ви работи камбус модула. И тези чинчови, ако имате усилватели, ако решите да слагате микрофон, всичко е тук. На версиите с 4 ГБ RAM, които са с граден вентилатор, тук има букса за включване на вентилатора. В случая тук няма, защото няма граден вентилатор. GPS антената и я слагате. Виждате къде отива кабела? Тук бръквате отгоре с ръка. Има място и я монтирате там. GPS антената, ето е закачена. Хваща вече, няма проблеми. Някои хора я монтирате тук въгъла, но в случая и тук става. Няма проблем да се закачи. Препоръчвам ви преди да монтирате медията, защото хваща много здраво, плътно, да я тествате. Да я тествате отвънка, да пробвате всичко дали работи, камбус, мултиволан, всичко дали се разпознава. И тогава да я щракне, защото захваща доста здраво. И да не щупите някои от тези, обикновено се щупват, ако не я варите после правилно. Ето тези двете. Затова е най-добре първо да тествате всичко. В случая сега ще тестваме, да видим мултиволана дали работи. Ето го мултиволана, тръгва веднага. Понеже медиите, като ги продавам, настройвам каншината на точната кола. И винаги тръгват. Ако всичко сте сложили правилно, при първоначалното пускане още трябва да тръгне всичко. Без настройки. Сега ще ви покажа как изглежда вече монтирана. Като я щракна, като я тествам всичко. Този Passat, понеже е след 2008, има визуализация на парктроника. Ето, при натискане на бутона се показва автомобила. Без да е назадна. В случая на по-старите, които са преди 2008, няма визуализация, това нещо няма да излиза. Медията е монтирана вече.
Ето как изглежда при правилен монтаж всичко. Няма луфтове. Това е YouTube в случая. Ето в случая това е началния екран. Всичко работи. Контакт. Усилване, намаляне от волана. Визуализация на парктроника. Тази в случай има. След 2008 година е колата, затова се вижда. Преди 2008 няма визуализация, при натискане на парктроник, само пищенето се чува, не се появява автомобилчето с данните отпред и отзад. И така изглежда монтираната медия. Ако имате вече въпроси, питайте като я вземете, ще ви обяснявам.